Възможността да проведем още едно мероприятие по засилване на кампанията за избирането на Стария Бряст за европейско дърво на годината. Знаете, че през миналата година Стария Бряст стана дърво на България и ние се радваме на всички инициативи, на всички приятели, които ни подкрепят, за да можем да обединим всички граждани на България на територията и извън нея, всички приятели на България да пуснат своя глас за Стария Бряст. В момента водим победително пред кривата круша на Унгария и аз лично вярвам, че европейско дърво на годината ще бъде Стария Бряст. Тук при нас имаме и гости от Брюксел, които господин Тиери Лескай, който членува в много организации, една от които ни подкрепя за европейско дърво на годината и ще позволите господин Миков, аз да му предоставя думата да каже няколко думи за тази подкрепа. Thank you, Mr. Milev. I think the Tree of the Year is a very important contest, and you, our Bulgarians, should be proud of what you are achieving. Now there is 1 week to go. 50,000 or 52,000 votes this morning in favor of the Bulgarian elm, and I will invite you to add some more votes this week. Наистина това състезание е изключително важно, състезанието за европейско дърво на годината, и България е твърде напред в състезанието. Вече са пуснати между 50 и 52 хиляди гласа и аз ви насърчавам всички тук да дадете своя глас в подкрепа на Стария Бряст. As you know, elm is a very symbolic tree because elm are endangered and you have been able to preserve this elm. Now the elm, let's be clear, is a tree, and when we are celebrating beauty of nature, beauty of what our predecessors have done, land manager, growing trees in municipalities or private land, it is the aim of the European Union, preserving our freedom, preserving our liberty, preserving what we share, the beloved nature. And this is an homage to this beloved nature. Брястът е едно дърво символ и този символ, който вие съхранявате в България, е символ на това как поколения преди вас в миналото са били разсаждани дървета, как те са били опазвани, те трябва да продължат да бъдат опазвани. Именно това е една от целите на това състезание. Това показва как земята е била управлявана, как е била обработвана в поколенията. And so we will organize the award ceremony in the European Parliament, and I hope I will be able to welcome the Mayor of Sliven and your Bulgarian tree, your champion in the European Parliament, and the award will be given by the Commissioner for Environment and by the Director General of DG Sanko. So please support them and be proud of your achievement. Mr. Mayor, thank you very much. Congratulations. Тази церемония по награждаване на европейското дърво на годината ще се проведе в Европейския парламент. Ние ще поканим на тази церемония да присъства вашият кмет. На него ще бъде връчена наградата от комисара по околната среда и от главна дирекция околна среда. И така, господин кмет, благодарим ви и ви очакваме. Благодаря ви, уважаеми господин кмет, уважаеми народни представители, уважаеми гости от Сливен. Особено ми е приятно, че отворихме вратите за вашето присъствие тук. Вие давате младо настроение за Стария Бряст. И след като победихте в републиканското, аз смятам, че с подкрепата на Народното събрание, на народните представители, на всички политически сили, на медиите, които отразяват тази инициатива, ще успее Сливен и Стария Бряст да победи в европейското. Желая ви успех, желая ви това прекрасно настроение, което сте донесли днес в Народното събрание, да имате възможността да отнесете като победители с Стария Бряст, един много силен символ на богатството на българската култура, традиции и природа, да го отнесете в Брюксел като победители.
Лично аз ще участвам, колегите народни представители ще се включат. Аз смятам, че и всички българи ще бъдем горди да видим резултата от тази авторитетна класация, в която съм убеден, че Сливенския Стар бряст ще бъде европейско дърво на година. Още веднъж успех! Благодаря ви. След тази подкрепа аз твърдо вярвам, че наградата ще я получим ние. Това е един добър повод да обединим нацията, да обединим всички приятели на България по света, за да може да спечелим. А сега ще ви предложим един хубав коктейл от танци и песни с тези малки деца от град Сливен. Моля.
Имаме ли? Господин Милев, мина представенето, според мен доста добре мина, успешно. Вашата оценка? Представянето беше чудесно и аз благодаря на тези хубави деца, които представяха Сливен и представяха България в Народно събрание. Благодаря на председател на Народно събрание, господин Миков, че ни прие и удовлетвори нашата молба. Благодаря на сливенските депутати, благодаря на всички народни представители, Народно събрание, на всички приятели и на гостите от Белгия, на господин Тиери Дюлескай, които ни подкрепиха и аз пак казвам, европейско дърво ще бъде Стария бряст на Сливен. Дано. Господин Жаблянов, вие гласувахте ли вече? Да, разбира се. Колко Да, пъти? не само гласувахме, убеждаваме хора да гласуват. Колко човека така убедихте? Аз лично сигурно 7-8 души лично. А иначе, да, още повече. Да призовете хората да гласуват. Да, вече го направихме през социалните мрежи, през интернет. Мисля, че така кметът е оптимист, но той е реален оптимист, така че Стария бряст ще бъде дърво на Европа. Господин Дечев, при вас как е с гласуването? Гласувах от всичките имейли, които имам. Искам да кажа, че ние с колегата, извинявайте, Валери Жаблянов, така направихме една много сериозна агитация в нашата група на Коалиция за България. Оттам произлязаха и няколко други инициативи. Знаете, че във формата на Коалиция за България има ръководители на други политически формации, които така много при сърце приеха идеята и много сериозна агитация направиха сред своите членове и симпатизанти, така че мисля, че този ефект се мултиплицира и се разраства със всеки изминал ден. И нищо чудно, но в края на кампанията да има може би около 70-80 хиляди повече гласа за Стария бряст, което ще бъде абсолютен прецедент. До сега дървото, което е печелило дърво на годината за Европа с най-много гласове, е с 28 хиляди гласа. Това ще бъде може би 3 пъти надминато. Да, призовавам всички приятели на Сливен, всички приятели на България, гласувайте за Стария бряст, за европейско дърво на годината. И ако в Сливен някой е останал, който не е гласувал, това е недопустимо. Значи, на другите места може да не гласува, ама в Сливен е невъзможно. Едно изречение. Призив, нека Стария бряст да бъде дърво на годината за Европа на България, не само на Сливен.